Хора, заснемаме. Сред вуали мъгли, позаспали ели, сняг вали, вали, вали. Тук през целия ден няма никой, освен един малки лен, просещ хлебец от мен. Това за мен ли? За тебе. Но аз не че прося хляб. И за това пък просиш приказки. Ден не минава без да си спросила някоя. Значи днеска няма да мине. Днеска няма време. Трябва да отчита показанията на барометъра. И на термометъра. На термометъра няма нужда. Защо да няма нужда? Така, това е метеорология. Метеорология. Браво! Метеорология. Браво! Хайде, бягай. Ама къде да бягам? На полянката. Децата от училището са дошли на екскурзия. Сигурно ще ти бъде интересно. Ама пак приказка ли ще бъде? Не знам. Ще видим. Бягай. Бягам! Айде! Айде! Стой мирно! И раницата се справя на мястото си. Стой! Ще се спусна веднъж, ще се върна, разбрали? И раница се закимала, сякаш че е разбрана. И тогава ще покажа на всички. И тогава ще го покажа на всички. Иван се пуснал надолу с ките и изчезнал зад влогите. Давай, Иванча! Айде, идвам, Тони! Да те щипе, да те скоби, да ти сипе думи груби, да те мята, да те мачка, да те смята за играчка. Неприятелно, по всяко време да извършва подвигателство на твоята свобода. Отечка, отечка, за това отечка. Да те щипе, да те скуби, да ти сипе думи груби, да те мята, да те мачка, да те смята за играчка. Неприятелство, по всяко време да извършва подвигателство на твоята свобода. Отечка, отечка, за това. Браво, браво, браво! Фу, кой вика браво? Аз? Няма да се подиграваш, ти знаеш ли? Аз не ти се подигравам, много хубаво беше. Добре тогава. Викай още. Браво, браво, браво! А ти защо имаш тази закачалка на главата си? Това са ми рогата, а какво е закачалка? Онова, на което хората се закачат дрехите. Но ти не си живяла сред тях. Ама ти, питомно коте ли си?
че за Димо ли ме мислиш? Ами да, с такива мустаци и опашка. И на тебе да ти ги дърпат така всеки ден, и на тебе ще ти пораснат такива. И за това си побегнал. А ти как мислиш? От града само чак до тук. Банчо ми докара страницата си. Искаше да направи скьор, но аз ми взех всичките продукти и избягах. А на него няма ли да му е мъчно? За продуктите? Не, за тебе. Ами, колкото на мен за него. А ти какво ще правиш в гората? Ще си намеря приятели, ама истински, и ще си играя с тях. Ами ако искаш тогава... Какво ако искам тогава? Да станем приятели. Че добре! Казваме приятел пръв, но защо е той такъв? За това, че пръв улита, огъня да те спаси. Пръв и без да се запита, прав ли си или не си? Пръв за теб лека проазва, пръв за теб пролива кръв. Ето, за това се казва, че приятелят е пръв. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. При едно мое приятелче. Че? Къде е то? Его, меч. Сънльо, Сънльо! Сънльо! Събуди се! няма да можем да го събудим. Той си е такъв сънлив. Хайде! Ехо! О, от една страна той може да е сънлив, Но от друга страна само той не обича да спи. когато майка му и татко му И всичките му роднини през зимата спят. По-добре е да говориш от едната страна. от една страна това ще е по-добре, Но от другата страна не е по-добре. защото така се уча. Когато ме подгонят от едната страна, да избягам от другата. А когато те подгонят и от двете страни? Тогава мога да изкоча от трета. От една страна ти си избягал от Ванчо, а Откъде знаеш? чух ви от другата страна, като си говорихте. Искаш ли да станем приятели? Истински! Истински, разбира се. Хайде! Казваш ти приятел пръв, казваме приятел пръв, но защо е той такъв? За това, че пръв улита, огъня да те спаси. Пръв и без да се запита, прав ли си или не си? Пръв за теб лека проазва, пръв за теб пролива кръв. Ето, за това се казва, че приятелят е пръв. Ла-ла-ла-ла-ла. Чакайте, чакайте! Уф, какво има? Забравихме Сънльо. Верно бе! Сънльо, събуди се! Защо се смееш пък ти? Защото знам, че само ако кажа малко по-силно, че наблизо има медет. Медет? Къде има медет? Съня ти, защото много сладко спеше. Какъв сън бе? Какъв сън? Добре, имаме си ново приятелче. Ела да играем с него. Вие на какво играете тук? На шишарки. На прискочи пънчи. Фу,
че пръв полита, в огъня да те спаси. Пръв и без да се запита, прав ли си или не си. Пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето, за това се казва, че приятелят е пръв. Браво, браво, браво! Браво, ама това стихотворение не е детско и не е за животни. То се знае, че не е. Тя го е измислила за себе си. Коя тя? Метеоролога. И тя е един метеоролог. В кутията на термометъра едно синя птиче се е свило гнездо и готов ли? А тя, моля ми се, не вижда. Може ли да вижда? Защо като вижда, от 3 седмици праща долу завишени сведения, Заради птичето толкова ли не разбираш? Аз разбирам, но исках да разбера дали вие разбирате, но за какво сме седнали да говорим? Я да чуем градските игри. Да започнем с... Да, криец! Ала баланица, турска паница, а види Ванчо, наш капитанчо. Мечеш ме до 100, а ние се крием. Да, сега се Мичо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 103. а къде ще спи? Какво ще яде? То да му мисли. Както да му мисля, като ти ги измисляш. Хайде сега. Първо се молиш да приказка, а после поразите ти ръцата. Ставай за читини. Ох, как боцкат. Значи утре имам рожден ден. Тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла. Какво ще ми подариш? Каквото искаш. Може ли сега днес утре? Може. Помогни тогава на готето. Добре, добре, кажи им да дойдат. Хайде! Птиче. Хайде. Той е заспал! Няма да играеш! Всъщност, от една страна, това е зле, защото се развали играта. Но от друга страна, защото трябва да се погрижим за гостенчето, къде ще живее, какво ще яде, за това никой не е помислил. Всички казват, че лисиците са хитри, а то на лисиците са хитри, а другите животни са глупави. Але! Може да го заведем при метеоролога? Верно бе, как не се стечи? Върви с нас! Хайде, Ако ви вземе, ще бъде чудесно! Върви. Казваме приятел пръв, но защо е той такъв? За това, че пръв полита, огъня му те спаси. Дай го! Никога на този свят, твърде съм млада и нищо млад. Няма да има край, Дай ми се ти казвам! няма да има край любовта ни. Никога! Добър ден! Ах, сврачи, дали? Открадна ми транзистора! И не че го връща. Не само, че не го връща, но 3 дена го пуска на най-силното и не ме оставя да спя. О, скоро ще му се изхъбят батериите. Те вече се изхъбиха, но то научи песните на Исус. Моля те, спри вече, дай си ми го! Ще го оточим! Мяу! Гра! Мяу! Гра! Мяу! Заповядай! Благодаря ти. А него какво ще го правя?
повече. Няма вече А ти кое си? Не познавам. Току-що пристигнах от града. Ние дойдохме. А ти защо не се спиш в дупката? Не ми се спи. Не ти се спили и малките деца знаят, че мечките спят зиме. Летаргичен съм. Летергичният сън се спи летни. Аз така. Ще ти дам аз едно лете. Какво искате? Ние дойдохме да те помолим, понеже от една страна ти живееш сама, а от друга страна това плоти няма къде да живее. Може би ще искаш да го вземеш при себе си много добро. Като е толкова добро, защо е напуснало дома си? Няма ли си приятели там? Имах един ванчо, но той ми дърпаше опашката. И вече не сте приятели? Не сме. А да ловиш мишки умееш ли? А да гониш кълбо? А да бъркаш в кухнята? Тогава не ми трябваш. Ама точно мъркаш в кухнята, не бъркаш в кухнята. Получи се малко недоразумение. Ще го видим ние това недоразумение. А да мъркаш, значи умееш. Достатъчно. А ти да не искаш да се върнеш при своя ванчо. И добре, тогава го вземам те. И какво стана в този миг? В този миг се чул вик. Мачо! Хайде. Мачо! Мачо! Добър ден, госпожице. Добър ден. Да сте взели едно коте? Какво коте? Едно такова с дълги мустаци, дълга опашка. Ти да не си го мъчил? Не съм. А опашката му не си ли дърпа? Дърпах, ама съвсем малко. Че тогава защо е побегнал? То не е побегнал. То се е загубило. Излязло и се е загубило. Излязло откъде? От къщи. От къщи самичко чак до тук. Да, имаха автобуса. После лифта. И накрая с трамвая. И сега какво ще правиш? Какво? Ще го търся. Аз на твое място ще чакам да се намеря друг път. Котата колкото щеш. Да, колкото щеш, но то не е коте, то ми е приятел. Мачо! Мачо! Защо му каза така? За да се откаже. Защо? Но що не иска, нека те търси. Нека, само че... Как ви излъгаха? Сега от една страна ти ще си живееш тук, а от друга страна ще играеш всеки ден с нас в гората. Тук е хубаво, нали? Хубаво е, само че... Само че какво? И сега стана нещо съвсем неочаквано. Че колко неочаквано. Ще видиш. Само че аз искам да се върна при него. Искаш да се върнеш при него? Да. Защо? Защото ми е приятел. Мачо! Я, как ме търси? Търсите се да те дърпа опашката. Не за това. И мустаците. Не за това. Защо тогава? Защото ми е приятел, а мустаците ми са по рождение. Приятел. Приятел. Голям приятел. Не се знае. Нищо, че му е дърпал опашката. Може пак да му е приятел. А пък истинските приятели не се намират на всяка крачка. Има едно стихотворение. Знаем го. Че като го знаете, защо бягате в гората, да? А как да разбереш дали му е истински приятел? Това наистина е много трудно. Няма ли някой барометър за приятелство? Не си измислили още такива барометри. Да, това казвай. Мачо! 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 Кой вика Мечо? Вика Мачо, не Мечо. Все едно. Това е Мечешката гора. Връщай се, че ме е жал за теб.
Аз съм мечка стравница. След мен идва троица. Връщай се, момче. Връщай ми се, че. Ще те изям. Ама там е котето ми, там е моят приятел. Ако не го намеря през нощта, то ще измръзне. Мачо! Мачо! Ей, не се оплаши, бе. Заради мене! Аз ви казвах, няма да го спрем. Нима да ме плачете! Хайде се сега си спиш. Хайде. Мачо! Мачо! Бягай! Защо? Вълците идват насам, когато срещнат и изядат го. Чакай, че не видя ли едно коте? Горкичкото, бълбовашко ли беше? Да. И с дълги мустаци. Не съм го виждал. Защо ме плашеш тогава? Не те плаша, а те осведомявам. Щом не съм го виждал от една страна, може и да не е било тук, а от друга страна може и да са го изяли. Бягай, ти казвам. Няма да бягам, ще го спася! Мачо! Мачо! Стига сте го изпитвали, не искам вече! А тебе той как те е мъчил, а? Колко ме е мъчил, много малко даже. Аз знаеш ли какви пакости съм правил? Каквито и да си ги правил, не може да те спуска с парашют от третия етаж, много коте. Той само ме държеше над балкона и знаеш ли колко беше интересно? Пуснете ме! Аз съм студъл! От мен живака! Слънца ми трака! Връщай се, момченце! Връщай се, детенце! За да не станеш налезно парченце! Няма да се върна! Там е котето ми! Там е моя приятел! Ще настине! Стига му толкова! Ти ми той защо те затваря в хладилника? Беше прекрасно! И знаеш ли колко беше приятно? Тогава нека и на него му бъде приятно. Няма да се върна! Там е котето ми! Там е моя приятел! Мачо! Мачо! Мачо!
Там е моя приятел. Ако не го намеря през нощта, то ще измръзне. Мачо! И сега стана нещо съвсем страшно. Че колко страшно. Аз съм циклона с високо налягане. От мен няма криене, от мен няма бягане. Връщай се, момче, връщай ми се, че. Ако не го намеря през нощта, то ще измръзне. Мачо! Мачо! Стига му толкова. Още малко да го проверим до края. Продължавайте! Големият герой! Сега ще те свърша! Ама там е котето ми! Там е моя приятел! Мачо! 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 Манчо! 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 Айде, идвайте, идвайте! Среда. Аз ви казвах, той ми е истински приятел. Аз само накрая му помогна. Добре, че му помогна все пак. Защо? Ти да не мислиш, че ние не го изпитвахме за сега. А кого? Кой ще каже кого? От една страна. Който знае да си говори с другата. Казвай тогава. Него. А? Тебе, Букадарако, дето бягаш в гората и оставаш приятеля си без приятел, задето малко те бил помачкал и носил в раниците си. Аз няма вече. Тебе изпитвахме, за да видим дали го заслужаваш и да видим до кога ще слепеш да го мъчат. Издържах ли? С 3 и половина. Но за котка и това е много. От нас да му. Няма какво много да се смеете. И вие трябва да знаете, че приятелството не е хайде да се поиграем или да крадеш транзистор от приятеля си. Приятелството е... Хайде, изпратете ги от долната полянка, че учителката сигурно се е изплашила. С Богом! И не забравяйте приятелите си. За какво се замисли? За нищо. А чу откъде разбра, че изпитвахме гости? Усети! Ти имаш ли си приятели? Че ти малък приятел ли си? Не, наистина. Я какво любопитно, другопитно. Я виж как блестят звездичките. Защо се смееш? Защото това не са звездичките, а очите на децата, които ни гледат. Хайде, чао до утре! Чао. Нито звън на шина. Вредно само една тишина, тишина. Сняг вали, вали, вали. Над заспали ли? Не боли, не боли. Преболява, нали?
Заснімай така, ако може по-грозки дървета и тя. Толкова, стай съм го планирала. И закачалка. Ето, общ план, точно така. Да, благодаря много.